Кога помечтахте за последно? Помните ли за какво? Коледа е време за мечти, вяра и оптимизъм, но повечето от нас ще бленуват за собственото си благополучие. Има обаче хора, чието мечти са много по-големи. Тези хора откриват планети, лекуват болни, правят невъзможното в помощ на останалите. Редки хора. Изключителни. Това е Камен. Той е на 24. Завършва архитектура и стартира собствена компания. Избира да остане в България. Не спира да мечтае, но не за богатство и слава. Камен иска да помага на хората. Така става част от екипа на фондацията Стартъп, която помага на младите хора да осъществяват идеите си. Прави го доброволно, защото вярва в мечтите. Но един ден всичко започва с безобидна подутина на крака. След това Камен се здобива с ужасна диагноза – сарком на Юинг. Болестта е рядка, засяга костите, тъканите и се развива много бързо. Тя обаче засяга и нещо много по-голямо. Саркомът инфектира човешкия дух. Камен мечтае да построи сграда в космоса, но болестта го държи прикован към земята. Всички знаем колко боли, когато умира мечта. Но Камен не се отказва да търси звездите, както и начин да победи рака. Лечението е скъпо, но е възможно. Затова надеждата му не е мъждукащо пламъче. Това, което Камен не знае, е, че има много повече приятели, отколкото си мисли. Има теб. Подай му ръка. Така помагаш на самия живот, защото той се е заел да сбъдва мечти. Бъди част от неговата.